Тази сутрин рано съдим алое. Ето така, с пясък. Вътре слагаме и в дъбките. Ето тук имаме 2 кашона 100 бройки от Анталия. Тази и тази леха ще са. Крайната леха ще я покрия с зебло. И там ще си правим разсъди и други неща. Там няма да слагам алое, защото все пак зимата е по-студено. Макар че мислим да слагаме и втори найлон за зимата, за да я отопляме по-лесно. И си мислим да си живеем супер здравословно и да си хапваме и ние от алоето, да си правим маски, да си правим смутита. Ще има и за вас, разбира се, но вероятно до година, защото му трябва време. Тези корени са около 2 годишни. Те сега ще им трябва малко време да се захванат на нашата почва. Ето тук са тези, които посадих преди 2 седмици. Те имаха едно страдание, което се появи в началото, но сега вече започнаха да се оправят, да позеленяват. Така се получава, когато се смени почвата, климата. Пожелайте ни успех с това начинание алое вера на българска почва.